Здравейте, уважаеми приятели на бутонките! Минути след като Левски загуби дербито от ССК с 0-1. Левски разбра ли, че игра в този матч? Все се надяваме, че ще видим хубав футбол, истински футбол с много положение и емоции. Днес гледахме корида на националния стадион и Левски не издържа тотално и се издари тотално. За огромно съжаление, ще се пръсна от тях, почвайки този епизод, защото 15 минути добре. 15-20. Оттам едно голямо нищо. Треньора на червените заложи на изненадваща система с трима централни защитници, срещу която Левски не намери отговор. И срещу тази гъста подредба на червената защита. Факт е, че срещу този треньор на червените Левски загуби 5 точки до тук. Марин Петков отдясно нищо, нямаше удари отдалеч, почнаха едни безцелни центрирания, влезаха смени, Мазир Сола се появи, замота се, влезе Боби Ропаров, нищо, освен че го ритнаха и изкара червен картон на Пастор. Риудо, една от може най-голямата трансферна издънка, Риудо, чакан като месия, издънка, днеска влиза, дават му фаул, не мога оцели вратата, бих стената. Тотален провал Риудо, тотален провал кара Фабиен, за съжаление. И така Левски с всяка минала минута отстъпваше, накрая не можа дори да затвори мача до равен, за да ни яд още повече. Сякаш ще го и загуби. Оставиха единствения футболист, който може да шутира силно отдалеч. Ето, го оставиха сам пред пеналта. Евертон бала закъсня. Рикошет, лоши чиста на топка, айде 1-0 и мача замина. Майкъл се мъчеше нещо да пробие 2-3 пъти. Нищо, просто то нямаше матч. А тепърва Левски има 4 гостувания. За тях след малко. И сега. Чудих се да сложа заглавие без драми в Левски. Моля, защото е много гадно и много хлъзгаво да загубиш такъв матч. Такава загуба боли и се помни. Да си лескар, братко, е тежко. Кошмаре. Ако Левски днес беше победил, директно излиташе към шампионска титла, ще го кажем и си го знаем всички в синьо. Загубата обаче е друго. Загубата тежи, загубата боли. Получихме шамар, звучен, даже не шамар, получихме круше. Въпросът е сега да се полюлеем малко и да продължим, защото нова грешка в тези 4 мача вече ще натежи много. След паузата се отива в Монтана, на ония зелен килим, където ще е абсолютно също, Монтана ще се окопае. После мач с Септември на Герени, после се отива на Спартак, Варна и там терена е мама мия и на Славия. Нали сещате последен мач с Славия, как ще изглежда на Овче купел. Тръгват като аслани и се прибират като насрани, всеки път. Това е програмата. Цяла седмица сините фенове се надъхваха, ще бием с разлика и така нататък. Няма такова нещо. Изядахме си боя. И не биваше така. Буквално сините сами се потопиха. Като кажа сами се биха, много хора ми се смеят от другите. Викат, този път дали сами се биха. Не, Левски не се би сам. Имаше много сериозен отпор, имаше отбор с ясна цел. Може на нас да не ни харесва изобщо това, което другите правеха, но когато те са победили, викаш, техния номер мина. Нашия не мина. Макъв беше нашия номер, аз много не разбрах днес. Може да си говорим до утре, но тук някъде ще спирам.